Какво е чувството едва на 18 години да завършиш курса по грим и веднага след това да се реализираш? Чувството е много емоционално, много съм доволна. Аз наистина не очаквах, че честно казано толкова бързо ще се случат нещата, обаче имах късмет и се получиха. Те поздравявам и наистина искрено се гордея с тебе. Колко време след курса си на свое място под наем и започна да работиш като гримьор М, с клиенти? Помещението си го наех един месец след това. Почнах директно да работя още на следващия ден с Вау. модели. Малко преди да се нанеса в помещението и вече имах една клиентка, която дойде точно от тук, от академията. Справяше се напълно, нали, начинаеща. Нямаше опит, нали, Да, преди не, курса. Да. изобщо съм нямала. То стана супер случайно. Аз просто го реших и така един ден казах, аз пък що да не изкарам курс по грим. Защо избра нашата академия да, Ами, да често казано, започнеш? често ми излизаш в социалните мрежи и може би ти ми направи най-голямо впечатление от всички останали с самата енергия, която даваш. Много се Положителна радвам. и да, курса работи. Аз съм много Стратегията. доволна и от стратегията, и от това как обясняваш, наистина супер разбираемо и лесно. Много съм доволна, защото в момента наистина много ми помага. Какво би казала на момиче, което се чуди дали да започне, дали да запише курса Ами, по грим при нас? честно казвам, даже не знам защо се чудя. Би трябвало вече да се е записала, защото наистина като академията доста й помага да стигне до тях. Спестява Да. години опит общо Мгм. взето, да.